Добре. Искаш от 10 да се смеят. Най-важните неща, които трябва да съвместим. Колко има? Може ли малко да систематизирам тук нещата в колата? Само преди и после да съвместим. Има... Аз мога да ви снимам. Да, снимайте ме. Има едно от шишетата, което е с дезинфектант. Останалите шишета са без етикети, без нищо. С тия другите шишета обгазиха и ме отровиха. С тази помпа отварям прозореца да го попитам какво се случва и той като ми пръсна с помпата, челото ми се изби 3 дена цялото. Всичката уста ми е в рани. Дезинфектант, отрова никога не действа така. Разберете го. Този човек е убиец, той тръгна да трови народа. Иска да вкараме изкуствено заразата вътре. Вътре, за да могат да се измият кирливите пари, където са крали. Кой е този човек? Семерджиев. Доктор Семерджиев, този е същия, който ветеринарен доктор, който взима първите фалшиви проби. Това е поръчка на БАБХ. Така. Агенцията, която види граждански арест на колата в присъствието на полицията, запечатихме колата. От 3 дена ни атакуват полицаи и всички искат да влезат така. Вчера направиха саботаж значи дойдоха да преговарят кмета на града Коев с заместник началник на РДВР Пазарджик, който беше с господин Коев и други, и шпалир от полицаи. Застават едната група полицаите от тази страна, другата от тази страна. Ключа го бехме оставили на отговорно пазене при полицията, както си е по закон. Ние не може да съхраняваме ключа, защото утре ще ни опрекнат, че сме сложили, че ние сме подправили тия неща. Разбрахме. Как се казвате вие и откъде сте? Валентин Мешков се казвам, бив служител от МВР, пенсионер, капитан по криминално. Капитан по криминално? Да. На времето беше така, сега са някакви други звания им дават, както и да е. И какво се получава? Давайте. Какво се получава? Прави сега кадри на колата. Сега ще видим дали това, което ние записахме, това, което ще излъчите, ще отговаря на неща. Дали ще бъде допуснати утре? Дали ще бъде допуснат. Дали колкото обективно. Сега най-важната част, да видите за какво става въпрос. За организирана престъпна група, която работи заедно, в която са включени кмет, заместник директор на РДВР. Тубата снимайте. Помпата и тия тубите без етикет. Полицаите направиха шпалир. Един от полицаите отвори колата. Екип на BTV току-що снима колата, в която задържахме 3 дена тук и наложихме арест. Сега сравнете дали тези кадри, които виждате в момента, се снимат от екипа на BTV, до вечера ще бъдат излъчени в BTV. От това, ако има по-важна информация, приятели българи, здраве му кажи. Ето в момента дадахме най-сериозната информация за последните 30 години на BTV. В тази червената кола има субстанция, отрова, силно токсична, с която искаха да избият стадото на Бай Георги. Цяла България знаете за казуса и случая. В момента BTV снимат. Очаквайте вечер в централните емисии на BTV да бъде излъчен репортаж. И сравнете сега достоверността на това, което излъчва BTV, и достоверността на това, което излъчваме ние през социалните мрежи. 15 секунди каза. Как ще го кажа? Продажна кучка. Така че ще видим дали тази информация вечер ще бъде разпространена официално в централната емисия на BTV.